кой ще ме броиш като сметка в чужд тефтер? Номер ли съм ти или тайно ти таперя в ръцете? Къде ще ме скриеш, ако утре се откажеш от мен? Ще кажеш ли честно, че си ме искала поне за момент? Гледаш ме през мен, сякаш вече съм ти малка. Все ти е проблем, щом не мога да съм правилната. С кой ще ме броиш, с кой ще ме земяваш? Като врища и шумя в ума ти, или още те докосвам, кажи ми. С кой ще ме броиш, след като ме продариш на мълчание? Аз не и втора съм чуто име в твоето оправдание. С кой ще ме смениш, щом ти писне от това лице? Ще търсиш ли същото или просто друго сърце? Ще му разкажеш ли как заспиваш с мен на ум? И ще премълчиш, че се строил с мен домодим? Питам те